Ден 17 от коледния календар на Прекраска. Дядовата ръкавичка е още една приказка от голямата библиотека на малката къщичка близо до гората. Това е една от любимите зимни приказки на Прекраска и на много поколения български деца. Този път ще я изпеем в песен. А когато и самият дядо на Прекраска се включи, веселбата е гарантирана. Песента е част от вторият албум на приказки по ноти. Забавлявайте се и вие с нас! Здравейте! Хайде да ви разкажем приказка. Там в горската дъбрава на белоснежната поляна до реката и до вира дядото за риба спира. До реката и до вира дядото за риба спира. После тръгва из гората, събира съчките в торбата, за огъня в дома мечтае с баба чайче да запалят. За огъня в дома мечтае с баба чайче да запалят. Както друсала каручката по пътя, падна ръкавичката и дядо продължил напред и мисля си, че всичко е наред. Но дядо продължил напред и мисля си, че всичко е наред. Вещица Крисанка малка си играла на полянка, ръкавичката видяла и на топличко се спряла. Ръкавичката видяла и на топличко се спряла. После зайчето наблизо до ръкавичката се спира и до на топличко се влиза. Далеч от зимата се скрива и до на топличко се влиза. Далеч от зимата се скрива. А кума Лиса опашата, както ходела в гората, ръкавичката видяла и да влезе пожелала. Аз съм рижава лиса, най-го желая да ми стана. Аз съм рижава лиса, най-го желая да ми стана. Какво се станало? Още по-страшно. Дочо страшни както годи и снега замръзна ходи. Аз съм вълчо от Богана и го желая да ми стана. Аз съм вълчо от Богана и го желая да ми стана. Най-подир меца на вироглава по пътечка се задава. За топличко си тя мечтае, че зимата брени и мияе. Аз съм рижава меца, Го желая да ми стана. Дали бях рижава, дали не бях рижава? Аз съм меца от Балкана и го желая да ми стана. на топличко се всички спрели и мирно кротко се живели. Дядото сега се върнал и погнал ги в гората бързо. Дядото сега се върнал и погнал ги в гората бързо, бързо. Ще ми взимате ръкавичката.